Ik was dat gore, als we zouden, WCSP Gaming, и това е първи епизод от едно ново поредица, която смятам да започна, която се казва 10 минутното интервю. В тази поредица аз ще интервюрам тъкмо изграждащи стримари и YouTube контент креатори, за да може все пак да се подкрепяме и да се изграждаме. Така че, не забравяйте още от сега, оставяйте един лайк, напишете едно коментар, че кого друг искате да видите, абонирайте се за канала и да, наследете се на клипа. Първият ни гост, ще разберете кой е, като продължите да гледате клипа. Чао от мен. И какво става, хора? Аз съм Слави, вие сте SP Gaming и добре дошли в първият епизод на 10 минутото интервю. Днес нашия първи гост е Станислав Алексиев, по-познат в интернет средите като Dark Hyper. Как си, Дарки? Кайо съм, брат. За първи път участвам с такова нещо, пич. Не знам как да се чувствам. Първото в български видео, пили аз поне съм виждал. Хайде, ти. Директно ти влизам на напреки с въпросите. Най-де ти кога да започна се занимаваш с YouTube и с Twitch? Като цяло с YouTube съм започнал се занимавам коя година? 2018 ли беше? Да го сложим 2018. Но имах проблеми с канала и, нали, загубих го и бях се, нали, спрях да снимам, понеже изгубих всякакви надежди, че стане нещо. И в началото на тази година се върнах и почнах да стримам в Twitch като цяло редовно. Началото на тази година, нали? И почнах да стримам редовно. Екстра, екстра. Добре, какво ще кажа самия ти стрим? Според те, получава лица, как е? Ми не знам, зависи. Някой път имам много хора, които ме гледат днес. Събирам, например, днескашния стрим, който беше на 6.30. Събрах към 14 вилора, между другото, и ги държах някакво време. Да, не, като цяло да нямам. Ма държа нещо, наскоро почнах да държа много стабилни вилора като цяло. Това е супер. Добре, а... Три не събирах толкова много. Каква всъщност е причината ти да започнеш с YouTube и с Twitch като цяло? Не знам, просто реших да започна да пробвам какво е чувството. Понеже гледах много хора, стримваха, снимаха и реших и аз да почна да го правя това нещо, понеже ми беше интересно. И аз да се включа в средата на гейминга, на стриминга, като цяло на всичко, само се извинявам за камерата. Като цяло да, това е. Добре. Затова реших. А какво всъщност те кара да продължаваш? Какво е нещо, което ти дава мотивацията ти да продължаваш да качваш видеа, да правиш стримове по 5-6 часа на ден, хората, ако повече? Хората, които ме следят, гледат ме, харесват ми клиповете, да, те ме мотивират с една дума. Идват на моите стримове, гледат ме, пишат в чата редовно, комуникирам си с тях. И това ме мотивира да продължавам. Добре, а според тебе, ако допуснеш някой от хората, които те гледат прекалено близо до теб и примерно започнете всеки път да играете заедно с някаква група от хора, които те гледат винаги, нали, сериозните вилъри, според тебе това добра идея ли, или така ти ги губиш реално като вилъри и само играеш с тях? Не знам, просто съм... На този въпрос е малко така. Така е. Това е идеята на тази интервю. Да изкопчим каквото можем. От една страна, като тръгна да играя с тях, окей, защото се сближаваме и почваме да играем, нали? Но, примерно аз, ако съм нов в някоя игра и някой дойде на моят стрим и ме опита, искаш ли да играем, аз не се съгласявам. Но след една игра, примерно, вика: братле, ти си много слаб. И ме заеба, извинявам се. Ма... Зарязва пича, анфонва ме и си тръгва от стрима. Това ми се е случило няколко пъти, понеже съм бил много слаб, пък аз с играта не игра, нали... Таман си я пуснал. Много. Да, таман съм я пуснал, както се вика. Не игра. А пък, има, затова гледам хем да игра с вилари, хем не, смисъл. Да, когато можеш с тях, да, когато не, нали, по-така. Да, гледам. Добре, а имаш ли, така кажем, един идол, човек, който тебе те мотивира ти също да правиш някакви неща, като видиш негово видео и си кажеш: е, това е много готино, аз мисля, че мога да направя по мой си начин, или да направиш по твой начин. И това ли е един специфичен човек, на който се възхищаваш? Не бих казал, че имам такъв човек, смисъл, на който, нали,
Освен приятелите ми, нали, тебе не те броим в това нещо в момента. Нямам такъв човек. Имам един приятел, който стримва, нали, той в Twitch. Като цяло кефи ме поправи, нали, той в принцип играе главно Fortnite. Нали, прави много добри плейове като цяло. Просто неизвестен и не стримва толкова често. И не му се засичат такива плейове. Но хората, които го гледат, наистина някой викат по-добър чая, но наистина човек си играе много добре. Добре, а ти ще го виж такова интервю? Да играе, някой играе цяло. Стабилно. А ще го виж и него в такова интервю? Ако се съгласи, малко не съм, няма да се съгласи между другото. Но... ще го питаме, ще прачи. Добре, според теб има ли една специална и универсална формула, която ако следваш ни определени стъпки, ти ще пробиш в content creation, в създаването на съдържание, където иде? Ами, стъпки точно няма според мен в това нещо. Главно е да правиш това, което искаш. В смисъл, пускаш стрим, не се съобразяваш с някой. Примерно, пусни она музика, това не ми харесва, спирай го, искам да играеш или си коя игра. Това според мен е умно, не се съобразявам с никой. Аз си правя това, което ми харесва. На който му харесва да седи да ме гледа, на който не, просто да не гледа стрима и това е. Но гледам ли хем да се съобразявам с някои хора, но за игрите, които играя, не се съобразявам наистина, защото примерно аз в момента играя CS. И някой ми вика, кога ще влезеш в ролплея, гледам и се ролплей. И когато ми се играе, тогава ще вляза, братле, не съм дължен. Когато ми се играе в момента, тогава това ще играе. Не ме карайте на сила. Не смяташ ли, че ако искаш в началото имаш повече, нали, гледания и повече гледащи и така нататък, трябва да се съобразяваш по някакъв начин с тях и техните прищявки, така ги наричам? И това го има, съобразявам се. Затова гледам да се съобразявам, но по принцип не е точно така. Разбирам. Защото не... пак казвам, на който харесва да седи да гледа, на който не просто да тръгва, аз не се стара нещо, кой знае колко. Не, да, то идеята е хората като дойдат в стрима и те да дойдат заради теб, а не са заради специфичната игра, която играеш или за нещата, които точно слушат, ами да се мислят те да интерактат заедно с теб. Не, да. Точно. Добре, а къде виждаш стрима си след... до година по това време? Долу горе. По принцип много не... мога да си да говоря за бъдеще. Е, твоите предположения, нещата, които може би си забелязал, че... нали, надграждаш по някакъв начин и смяташ, че до година ще е още по-надградено? Предполагам, че съм по-развит. Ще имам повече хора, които ме следят, гледат реално. И като цяло, да, не знам. Добре, а да кажем хипотетично, да стриминга, нали, в един момент се обтъжда определенеш в професия и така нататък. И да кажем в следващите 5 години според тебе, като измина тия 5 години, ти къде ще си стигнал в стриминга и в създаването на съдържание като цяло? Може да задеш пак въпроса, че много мега. Попитах, да, нали, първото питах след една година къде се виждаш, ами след 5? Това е пича, след една година не се виждам на много места ти. След 5 наистина виждам се, не знам, много зависи от много неща, аз не знам аз до тогава какво ще е станало. Да. Дали заобщо някой ще ме гледа, дали ще седя пак на същото място. Това не мога да го кажа по-точно как. Добре, какви са целите ти реално тогава за до година и за следващите 5 години? Не знам, аз цели имам да варя 1000 фолуера в Twitch и да ме гледат минимум 30 човека на стрима и да си правим кефа хората, които ме гледат, да не са токсик, да ме псуват, да ме препсуват. Да, като цяло да... това е, което искам, по принцип. Добре, екстра. Сега ти давам една минута да шаутаутнеш каквото искаш. Зупе. YouTube Dark Hyper Dona 23 YouTube. Twitch Dark Hyper Dona 23 пак. И това е, аз няма да шаутаутам. No. Добре, а имаш някакво послание, което ти искаш да предадеш на хората, които гледат това интервю заедно с теб? Еми... пичовете да не са толкова токсик и като цяло да не обръщат внимание, ако има някой, който също се пробва да се издигне в тази сфера.
да не обръща внимание на хора, които още в началото почват да го обиждат, нали, ти не ставаш, защо стримваш изобщо. Да не обръща внимание на такива работи и като цяло и да е, нали, малко по-позитивен като цяло с хората. Това е доста... Доста добро послание бих казал. Благодаря ти изключително много за участието. Хора, не забравяйте, естествено, всичките му социални мрежи са долу в описанието, както и на SP Gaming, както и моите лични, моя личен инстаграм е там. И да, както винаги, не забравяйте да харесате клипа, да се абонирате, да коментирате кого друг искате видите в 10 минутното интервю. И да, както винаги, аз бях Слави, вие бяхте SP Gaming, днешния ви гост в 10 минутното интервю, първият епизод беше Dark Hyper. До следващия път и чао-чао!